Не, стига на Емата. Ето я. Ой, Нико прави. Има ли от уния, що ги се? Те са най-хубавите! Газ си. Ела ги откраднем. Къде са? Ти си. Дай, не съм аз. Дай! Ради, я да ги намеря. Ай, там съм! Магнези. Внимавайте да ви отказвате това. Браво. Магнези навали ти. Тя една глътка не направи. И ти харесва. Грозде! Не, аз дам. Не, просто не програма. Просто ми дай някакво нещо. Но ние си гласуваме. Значи пред вас е калата. Отивам да видим колко правим. Кажи да запазят две розови. Айде да пием големи, тъй да се издаваме. Йони? Ма как успяле? Никол, как не те е срам, ти ги раздаде най-хубавите. Точно. Амаха. Бате легостта. Ей, там има, бе! Ама тия не са вкусните като нези. Както прецениш, само ми дай 5 минути. Трябваше ли си взема аз половината преди тя да ги вземеш? Не да иска да дойде да гледа. Нищо! Браво, Яне! Яне! Като чуя това има си. Яне! Очаквам да ми Какви от тези взема бразилиарите и директно? Човек, долу ги пием големите, това иска. Бята ли си само като знаеш? Да. Айде да ги биеме големите. Добре. Ай. Това иска. Чао. Нищо не. Аз имам два мача да играят, така че нека да го направим. Специално за теб. Те ли държат? Еми, аз явно отивам. Захари трябваше да запазва и... А, не, Дуспа има, Дуспа. Дуспа ли е? Ма е свършил. Защото ако... Ама Варозо като ли е? Ти си взел ли лава? Елица, кто взел ли лава? аз се взем. Да, разнам. Дамян пие 2. Аз се сложих бутилка от сламката с кирята. Еми, не знам, с тебе, но аз просто може само това. Тук е пак така.